Ура! Новата ни книжка Зигзаг е вече факт, вече е в ръцете ни и започваме да я разпращаме на всички клиенти, които я очакват от толкова много време. Повече от щастливи сме, че имаме това прекрасно творение. Виждате ли колко е красива, цветна, невероятна. Тук вече имаме животинки. Отново следваме линии с две ръце за нашите фенове на Зигзаг 1, който стана тотален бестселър. Именно заради това създадохме Зигзаг 2 за най-малките ни почитатели. Разбира се, за техните родители, баби и дядовци, които обичат да творят заедно с тях и да си правят творчески състезания, които да установяват всъщност кой е по-бърз, кой е по-прецизен. Тук упражняваме финна моторика. Разбира се, развиваме двете полукълба на мозъка, което е толкова ключово за всички нас, за да бъдем концентрирани, внимателни и да стоим по-рядко пред устройствата. Да, и не само за всички нас, а и за всички възрасти от 4 до 104. Това са супер полезни неврогимнастики, които помагат за концентрацията, за паметта, за вниманието, за фокуса, за координацията и изобщо да бъдем в кондиция и да бъдем много по-координирани и много по-концентрирани в ежедневните си задачи. За тези от вас, които искат да разберат повече за книжката Методът Зигзаг 2, да видите какви подаръци ви очакват, можете да кликнете долу на линка. Очакваме ви! А ето вижте колко много книжки очакват вас самите. Така че кликнете на линка и ще прочетете повече.